За втори път в Европейските клубни турнири се получаваше много интересно, бръщате матч. Защо всъщност трябва да се стигне до там? Като се видя, че тия не са днес отбор, който всъщност не е да не победим. Но точно сега тези приказки малко ме дразна, защото го чета и по вестниците, и АЕК били слаб отбор. И към... Не, за слаб в никакъв случай. Това е футбол, един удар отдалече, топката рикошира в градата, влезна, това е радващо, че намерихме сили на два пъти да обърнем матч. Точно това направи впечатление, че много бързо се дигнахте в този двобой. Точно това и с матча с АЕК го показахме, че мачовете си играят по 90 минути, това го виждаме особено в Европа. Няма го това лежане от тази група, няма разкарване на топката, игра се от 90 минути си игра 85 пълни. Здрав отбор физически. И тактически подреден и правилно, радващо че победихме един силен отбор, това е. От тук нататък хубаво, че се тръгва с победа. Мислиш ли, че това е отбора всъщност, който ще ни бъде конкурента за влизането по-нататък? Ние всички отбори са ни. Всички отбори няма слаби отбори. Ние играме матч за матч. Каквото можем да извлечем, ще е от полза. Ами, след този знаменит матч с Челси, като че той е май се оказва нещо подобно, въпреки че съперника не е чак нещо такова. Радващо е, че победихме и обърнахме най-вече резултата. Получи се един хубав матч, така един празник за публиката. Надявам се в другите матчове също така да се получат интерес матчове и до последното има интрига. Разбира се, малко, сигурно феновете се притесниха малко при 2-1 за тях, но обърнахме резултата. И знаеш ли, то за втори път се получава в европейските клубни турнири? Просто, че обръщаме резултати, това, което миналата година не се получаваше. Сега обърнахме и АЕК, обърнахме и днеска и Гент. Какво ти каза Ясен Петров преди да влезеш вътре в игра? Аз доскоро лекувах контузия. Той ми попита дали съм готов, дали ще издържа да не стане беля. Ми каза, аз му казах, че съм готов и това е. Къде ти каза да станеш да играеш? Защото в един момент те видях на две места. В един момент беше в центъра на играта, след това беше директно отзад в защита. След третия гол трябваше да игра до грин. В смисъл дефензивен халф, иначе влезнах на място на Сашо. Той беше на същата позиция, така че... Той отбор така явно е преодолим, но смяташ ли, че той ще ни бъде основният конкурент за минала от групата нататък? Ами, тази победа е много важна. Всички слагат португалците на първо място. Ами... Много е важно, че почнахме с победа. Сега не искам да говоря за по-нататъчно класиране или по-нататъчни победи, защото нищо не се знае. Много, много важно беше да бием. Сега, разбира се, сме така с по-голямо самочувствие. За следващия матч с Спортинг ще гледаме там да не загубим. И каквото стане, това е. Играем в футбол и каквото стане. Да.